Бабата и мечката. Отишла една баба в гората за дрънки. Тъкмо се покачила на дряна и от някъде се появила огромна мецана. "Слизай, бабо!" изръмжала мечката. "Защо да слизам?" попитала бабата. "Да те изям!" "Олеле!" завайкала се бабата. "Не дей, мецано, ме яде, защото съм дърта и жилава. Ама ела до вечера у дома на гости. Аз си имам 3 дъщери. Първата е мекушка, втората е якушка, а третата веченка. Която от тях си избереш, не я изяш." Излагала се мецана и оставила бабата. Като си напълнила турбичката с дрънки, бабата се прибрала вкъщи и заключила вратата. Настъпила нощ. По едно време пристигнала мечката и се провикнала. "Троп, троп, бабо, отвори ми вратата." Бабата си мълчала. "Троп, троп, бабо, отвори ми вратата." Бабата пак си мълчала. "Дай ми, бабо, мекушка," рекла мецана. Тогава бабата се обадила отвътре. Мекушка си е меко постелала и си е сладко заспала. "Дай ми, бабо, якушка," заклопала мецана. Якушка и яко вратата заключила. Отвърнала баба. "Дай ми, бабо, веченка, или ще ти изям," изревала мечката. "Не може, защото не ходя вече баба самичка в гората за дрънки," рекла бабата и угасила светлината, а мечката си повляква опашката към гората.